Групата се състои от Ирис Данчев вокали, Каталин Булташов китара, Давид Куцутоск бас-китара и Нестор Петруш барабани. Звукът им се влияе от групи като Incubus, Red Hot, Foo Fighters. През 2017 година издават Sugar Rush and Glow и два официални сингъл от предстоящия албум. През 2016 групата издава и други сингли като Soul Alive, Do Not Fall in Love, записани с бив вокалист. Мотото им е: докторът казва, че рок н рола ще направи чудеса за теб. Ето защо сме тук. Аплодисменти за това мото. След малко ще чуете група Jinxy Wonders от Букурещ. Аплодисменти за тях и, както казах, красивото присъствие, което ще им завладее. We'll be right back.
So
Once again, thank you for having us. Hope you like our music.